Разбрах как се започва TikTok кариера. Тя започва много лесно, просто трябва да вземеш някакво действие и реших да започна да качвам клипчета, в които просто говоря за каквото си искам в продължение на 30 или 40 дни, за да мога да свикна с това да качвам и ще го правя всеки ден в продължение на 30-40 дни, нещо такова. Днес искам да говоря за свободната воля. И като цяло, имаме ли свободна воля? Не знам дали някога сте се питали или сте го чели някъде из интернет, но аз съм интересувал съм се доста спрямо тази тема и като цяло мога да ви питам един въпрос. Каква ще е следващата мисъл, която ще имате? И знам, че няма как да ми отговорите на този въпрос, защото няма как да знаете. Няма как човек да знае каква ще му е следващата мисъл, защото много просто той не е мислителя на мислите си, така да го кажем. Преди някакво време разбрах, че всъщност аз не мисля мислите ми, ами всъщност ума ми ги мисли за мен и аз ги слушам. И понякога се идентифицирам с тези мисли. Например, в момент, в който съм ядосан или разстроен, или като цяло съм под влиянието на някаква емоция, тази емоция обичайно винаги идва с някаква по-силна мисъл. Нали? Точно, че в такъв случай усещаме мисълта по-силно. Тя ни кара да си мислим, че това сме ние и ни кара да казваме неща, които всъщност не искаме да кажем. Както обичайно хората казват, че не са си мислили еди си какво или еди си какво, когато са казали еди си какво, защото всъщност са били ядосани. 2 минути остават ни около 50 секунди. И това е цялата ми концепция. Според мен, от една страна ние нямаме свободна воля, защото представете си, че ставате както си ставате всеки ден и нямате някакъв специален план за деня си, да кажем, отидете на училище или отидете на работа и приключвате работа, имате някакво свободно време. И това свободно време се определя само единствено от стотиците мисли, които сте имали през деня. Те ефектират всяко едно действие и това къде сте, с кой се виждате и като цяло какво правите. И ако един човек не се е определил от вчера, да кажем, аз ще правя